Защото има един филм "Черните ангели" и защото тя изгрява в него Добринка Станкова. Продължава да играе в трупата на Народен театър Иван Вазов и това не е случайно, защото е талантлива, защото владее усмивката си и тези вълнения на сърцето, които я превръщат в неповторима актриса не само на театрална, но и на филмова сцена. Мога ли теб да целуна? Такива хубави думи. Каза хубави, защото това е истина. А ти ми кажи, как успяваш да преодолеваш проблемите и грижите? Усмивката ли е твоето оръжие? Мисля, че позитивизма преди всичко, че обичам хората, обичам всичко красиво, всичко, което е в момента тук, да речем, ме зарежда. И това е важно, да си зареден, да имаш красиви мисли, да си вдъхновен и мисля, че емоцията е много важно нещо. Тъй като напоследък българина не се усмихва и това е част от неговата ежедневна трагедия, какъв е твоя съвет? Трябва ли хората да се усмихват напук на проблемите и грижите? Хората трябва да се усмихват, защото това е лекарство. Това е лекарство. Ако ти се усмихваш, ти произвеждаш здраве и си красив. Да, тя е много красива до мене и трябваше да направи това интервю с теб, но аз и откраднах микрофона, така че сега тя има възможност за един въпрос към тебе и ти го задава с усмивка. Благодаря, господин Аспарухов. Благодаря за оказаната чест. Какво според вас е 24-каратовата усмивка? Какво представлява тя за вас? Аз мисля, че това е талант. Това е талант, това е дар Божи. И не всеки го може. Не всеки излъчва, не всеки има харизма. И затова 24-каратовата усмивка е дар, дарба. Благодаря много. Аз само добавям нещо много важно. Имаше един филм "О, щастливецо" и в него главният герой му удреха шамари и му казваха "Смайл". И на всеки следващ шамар той се усмихваше все повече и повече и неговата усмивка беше 24-каратова. Точно най-огромното оръжие срещу всяко насилие и злоба. Шамар, смайл, усмивка. Втори шамар, усмивка и победяваш. Прав съм, нали? Както винаги.